Ела съм. 8 годишен. Нас се близкат моите години и днес ще играем Skywars. И аз ги бих два пъти с лък. Той я вика, че имам то бах ти визирак. Добре, той сървър няма нищо. Баси тук някой... Няма нищо в честовете. Има. Нас няма нищо. Аз имам. И съм с броня. Къде си? На кой остров си? Аз съм тук на един, където... Не знам къде съм тук. На някакъв... Аз паднах в лава. По-добре за мен. Ама имам Regen Potion. Аз нямам нищо. What? Имаш ли броня? Да. Свали, защото аз нямам нищо. Да. Честите няма нищо, човек. Нема не. Така няма е често. Оня път как не беше честно двама срещу един, ама. Да, ама ти нямаш, тогава нямаше броня. Ето. И къде си бил? Кой е? Где бе? Ти отляво мене ли си отдясно? Махни тия брони. Пак ще станеш и ме молиш да спети, ма нема си. Ау! Мен ме бия, бе, то мъча. Те дойдоха. Нима, мри! Аз съм на съва join. Саш го путна и ще умре. Човек, чака ми айтемите! За кой отиваш там да ги бута? Човек, бе, той постоянно ме пише, нямаше как да напише командата. Кой те уби? Любо. Любо! Стана на хата. Това праша биби! Замършала! Приша. Посадно. Мърша пусна! Давай! Ладно, мършата голяма! Хора, съжалявам, че това става, но имаше защото тук е то. Това за 50 път си ми връща само едни айтеми. Това е мъжки втората от това малко. Да. Имам нещо да ти кажа, наистина ти знам често. Ще си сложа моите работи. Добре. Идвай. Не го казвай на бачи. Пази ме, защото
Аре, пак на Skyward. Секундите, че само... Или, не, на TNT Run. Знаете ли какво нещо открих? Като напишете Solo Join, Имам още! Опа, дръпни се. чуйте, като напишете Solo Join, влизате, като напишете Solo Leave, чупите стъклото и можете да ходите на всеки остров и да взимате айтами. Аз се взех така, както напиши Solo Join, после Solo Leave. Лия, бе. И после можеш да сходиш на всеки остров. Как да напиша на този Бати, там ли си? Аз съм тук при вас. Не ме е страх. Къде? Кому е ступя. Ей са. TNT Run ли? Те са 4 TNT Run-а. Аре в TNT Run. Чакай, влизам. Влизаме в четвърти. Арена 4. Ти влезе ли? Влезе. И аз. Ще играем двамата, ще бия. Да. Само да кажеш как се игра. Трябва да вървиш и да ни падаш в... Ага, седи се. Паднах. Аз няма те. Аз си съм на горния етаж. Сега падаш. Динг. Още не съм паднал и пак. Даже съм на третия етаж. Дели ти при мен, бе, Мишко? Добре, това беше всичко от мене. Аз съм Pepper 4.0. Да новия харесал, абонирайте се. И това беше от мене.